Айде, пиши това, пиши колко идвай. Брато, пиши колко кила е ролата и идвай да оправим това червеното. Колко кила? А? Колко кила? 85. Аз иначе от нещо ще... Би, човека, по-малата, би! Айде, пиши, бе. Би, човека, по-малата, би! Хайде, така. Той ти и двата са изцапани, провери си пръстите.